Мислите ли за деца? Нека разгледаме какво трябва да знаете преди да се впуснете в това приключение. Значи, обмисляте да имате деца. Вълнуващо е, но и много отговорна стъпка. Първо и най-важно, уверете се, че и двамата сте на едно и също мнение. Говорете за вашите мечти, страхове и как ще се справите с предизвикателствата заедно. Следващото нещо са финансите. Бебетата не са ефтини. От памперси до детска градина, планирайте бюджет и започнете да спестявате още сега. И не забравяйте за здравната застраховка. Тя е истинско спасение. Здравна проверка. И двамата трябва да си запишете час при лекар. Здравословният старт е от съществено значение както за майката. Подкрепата е ключова. Облегнете се на семейството и приятелите си или се присъединете към група за родители. Да имате хора около себе си прави пътуването по-лесно и забавно. Не се стресирайте да бъдете перфектни. Няма магическа формула, само любов, търпение и добро чувство за хумор. Правете го стъпка по стъпка и помнете, че можете да се справите. И така, готови ли сте да започнете това невероятно пътуване? Имате основните неща. Сега е моментът да решите кое е правилно за вас. Приятно родителстване!